След като стана ясно, че Мерцедес ще пусне заместник на модела ML, с нетърпение се очакваше появата на новия GLE клас. В началото на годината в Детройт и после в Женева видяхме най-напред версия купе, каквато по-рано не се предлагаше, а на автосалона в Нью-Йорк направи премиера и класическия GLE. Неговото производство ще става в американския завод на марката в Тускалуза. Всъщност, дали това е нов автомобил или просто фейслифт на досега предлагания ML? За разлика от версия купе, която прилича на BMW X6, новият Mercedes GLE има познат екстериор. Само броните, решетката пред радиатора, адаптивните светодиодни фарове и стоп светлините са по-различни. Дори платформата, върху която е построен новият автомобил, е старата. Същите са още адаптивното въздушно окачване и активните стабилизатори за напречна устойчивост. Само пакетът On and Off-Road вече се казва Off-Road Engineering. Не е променено и разпределението на въртящия момент между предния и задния мост, 50 към 50 при нормалните версии и 40 към 60 при версия AMG. При поглед в салона на новия GLE клас на Mercedes, приликите с предния производство ML са още по-фрапантни. Новите неща са три – мултифункционален волан, селектор с тъчпад за системата Command и голям таблет на централната конзола. Невидими за очите са камерите за кръгов обзор, системата компенсираща поривите на силен страничен вятър, системата предпазваща от удар и системата за настройки на окачването Dynamic Select, която има 6 режима на работа – индивидуал, комфорт, слипери, спорт, Off-Road и Off-Road Plus. Най-големите промени спрямо до сега предлагания ML са в двигателите и задвижването. Базовият Mercedes GLE 400 има 3-литров бензинов V6 с максимална мощност 333 конски сили и 480 Нм максимален въртящ момент. Скоростната кутия е 7-степенна автоматична 7G Tronic, а задвижването е пълноприводно. По-мощната бензинова версия Mercedes GLE 500 има 4,7 литров V8 с максимална мощност 435 конски сили. Максималният въртящ момент е 700 Нм. Скоростната кутия е 7-степенна автоматична 7G Tronic, задвижването е пълноприводно. Най-бързият Mercedes GLE 63 AMG има 5,5 литров V8 с две мощности, 557 конски сили и 700 Нм и 585 конски сили и 760 Нм при версия S. Скоростните кутии са 7-степенни автоматични AMG Speed Shift, а задвижването е пълноприводно. Базовата дизелова версия GLE 250D има 2,1 литров дизел с мощност 204 конски сили и 480 Нм максимален въртящ момент. Скоростната кутия е 9-степенна автоматична 9G Tronic, а задвижването е само задно или пълноприводно 4-матик. По-мощната дизелова версия GLE 350D има 3-литров V6 дизел с максимална мощност 258 конски сили. Максималният въртящ момент е 620 Нм.
И тук скоростната кутия е 9 степен автоматична 9G-троник, а задвижването е само задно или пълноприводно 4-матик. В списъка с опции за Mercedes GLE Class е включен off-road пакет с понижаваща предавка, блокировка на междуосовия диференциал и въздушно окачване Airmatic. За пръв път в магазинната мрежа свободно, без поръчка, може да бъде закупена и хибридна версия на Mercedes GLE, носеща означението 500E. Задвижването става от хибриден агрегат, съставен от 3-литров V6 бензинов двигател с мощност 333 конски сили и електромотор с мощност 116 конски сили. Общата мощност е 442 конски сили, а общия максимален въртящ момент 650 Нм. Акумулаторната батерия с капацитет 8,8 кВт-часа може да бъде зареждана както от движение от двигателя и от рекуперативната енергия, така и от обикновената електрическа мрежа. Режимите на работа са три. Само с електричество, при който може да се изминат до 30 км с максимална скорост 130 км в час, само с бензин и комбинирано. В последния случай средният разход на гориво е 3,3 на 100.